7 присъди за незаконна сеч в региона за миналата година. Това показват данните на регионалната дирекция по горите. 30 от случаите са на фаза досъдебно производство. Добрата тенденция е, че вече на база на тези 10% от актовете, 88 акта, само 38 са върнати за административно производство. Издадени са 7 присъди през тази година, а 30 са в движение и са на фаза досъдебно производство, така че присъдите със всяка изминалата година се увеличават. Наказанията са наложени от районните съдилища в Стара Загора, Казанлък и Чирпан. Иззети са вещите и превозните средства на нарушителите. Моторни триони 21, моторни превозни средства 22, велосипеди 10, каруците сега са 83, а каруците ги движим там между 80 и 120 годишно и конете от 30 до 70. Отнемат се, играят се на търгове всичките с отнети вещи. Голяма част от конети пак си ги закупуват същите. Но важното е, че има проблем. Нали? Разбират младсенствата, че има проблем. В региона широколистните гори са три пъти повече от иголистните. 14% са защитените гори, 8% на физически лица, 4 общински и 88% държавни. Какви са тенденциите по отношение на дивеча? Едно стабилизиране на запасите и тяхното увеличаване в частта на местния дивеч. Или на дивеча, който страшно беше намалял в годините на прехода. Говоря за благородния елен. Благородния елен, сарната и дивата свиня е една тенденция за увеличаване през последните 16 години. И един спад в, от последните 2 години в местния дивеч, заека, фазана и яребицата. И киклик. Причините се установяват, но се счита, че една от тях е засиленото агропроизводство. Това засилено агро производство и ползването на различен вид препарати влияе на дивеча, като заека, фазана, яревица на древния дивеч. Едрия дивеч това не се оказва влияние. Увеличават се мечките и вълците в Старозагорско, показва още един анализът на регионалната дирекция по горите. И с няколко бройки увеличаване на мечките и на вълка. Това се дължи на това, че ползването на мечката тя е категорично същия вид през последните години, няма ползване. А популацията на вълка се наблюдава в национален мащаб, че се увеличава. Най-вероятно увеличението на чакала се дължи на това, че сега не се заплаща отстрела на вреден дивеч, но пък той е много интересен вид лов, лова на хищници, така че истинските ловци го практикуват постоянно и това може би все пак регулира неговата численост. Ловците на територията на Старозагорска област са около 7200.